Здравей. Здрасти, Еми. Кажи ми какво става с баркод и с разкритието, което ме на семец, когато беше тук на гости, ми обеща, че ще ми донесеш. Работим още, то така толкова лесно не може да стане. Трябва да обхванем така от доста места проблематиката. Предполагам, говориш за мобилните оператори сега. Не, нека по тази тема не искам още да казваме нещо. Знаем, че ще ги разглеждаме внимателно. Да се страхуват, да внимават. Така е определено. Не точно да се страхуват, по-скоро да се научат да работят правилно и така поне ще се отърват от нас. Но, виждаш, аз съм си донесъл този път листа. Миналата събота не успях да се сетя за името на Люлинската клиника, но за нея няма да говоря сега. Достатъчно сме говорили за нея. Аз искам да припомня и на твоите зрители, на тези, които не са гледали баркод, и веднага се захващам по твоят коментар за лъскавите возила. Същият проблем го имаше и в сектора недвижими имоти. Ние излъчихме една тема, говорихме за пазара на недвижими имоти. Тук ще припомня на твоите зрители от баркод, стана ясно, че хората, които имат земи, т.е. земи за обработване, не е желателно да ги продават сега. Очаква се в рамките на месеци цената да се вдигне. Така че тези, които нямат нужда от спешни пари, да не продават. Да запазят своите ниви, това е съветът ти. Да, точно в тази тема засегнахме и проблема на всички тези инвеститори, които решиха, че преди 2-3 години, когато печелиха много от продажба на недвижими имоти, така беше. Си накупиха возила и видяхме тази седмица в новините. Най-после горките англичани влезнаха в владение, но поне успяха. Ставаше въпрос за едно жилище, мисля, че в Банско се строеше, и те 5 години ходеха по мъките и съдеха инвеститорите, защото бяха похарчили парите. Англичаните си платили този апартамент и не го дават? Точно така, да, и 5 години ходеха по мъките. Има ли много такива случаи на измама? Хора, които са платили на зелено някакъв обект на морето, на планината? Има. Всичките тези лъскави возила, по-голямата част от тях с еднаквите номера, които се разхождат наляво и надясно, всички те са благодарение на неправилно управление на средствата, неправилен менеджмент. Решаваме да се излустрим, да се натокаме. Виждаш, аз съм с брада, не съм се натокал. Тоест не съм приел никакви субсидии, или поне това, което получавам, си го управлявам много добре. Но от сърце се надявам да не приемаш субсидии, спонсорство от никъде, защото това е целта на програмата. В никакъв случай. Друго, което стана дума интересно и за твоите зрители, това е за потребителските кредити. Говорихме също. За това исках да те попитам. Сега покрай кризата като чили, много хора закъсват с тези кредити. Тегли са кредите, имат пари, купили са коли на лизинг, взели са потребителски кредити. Изобщо, има ли сериозен проблем с тези кредити? Сега, доколко сериозен проблем, това пак е, всеки един трябва лично да прецени. Може ли да изплаща този кредит? Сигурен ли е за неговите финансови доходи през месеца? Може ли да си внася вноската? Но ние разисквахме в баркод по тази тема един друг проблем, а именно това, че в общите условия, ето и при теб споменахме за една тема за общите условия, в общите условия на по-голямата част от финансовите институции си запазват правото едностранно да променят с оглед ситуацията в цялата страна, финансовата политика, да променят лихвените проценти по тези кредити. Обаче няма примерно таван на тези лихвени проценти. Те могат да си ги променят в срока на потребителския кредит. За това ли трябва да гледат хората баркод? Да знаят, че когато сключват такива договори, да научат полезната информация, къде да търсят нещата. Какво правите вие в баркод? Това ли разкривате? Проблема, да, точно сега сме се хванали по тази тема, аз и преди говорех за общите условия. По това нещо потребителите и тези, които кандидатстват за кредити, няма как да се изискват, защото общите условия на всички банкови институции са именно такива. Въпросът е да се променят общите условия, и както във всеки един договор, този, който ползва дадени услуги, има права и задължения, така и тук тези права и задължения да са защитени максимално. А не, примерно, в срока на договора банката може да реши с 10% да ми увеличи лихвата по кредит. Но говорихме и за подходящия стол, говорихме за тези, които се облягат наляво и надясно, че не е хубав този подходящ стол. Време е обаче да минем към това, което предстои. Това ще бъде интересно и за твоите зрители. Имаме една минута, нека да го чуем. Само една минута. Нека обаче преди да започнем да говорим за този анонс, нека видим едно видео. Нашите редактори подготвиха. Нека да го видим. Дали сме готови? Не можем на работно място да пушите. Аз съм извън за пъпът. Е, как сте отваде? Е, добре, къде съм? На вратата, на павилион. Вие сте длъжни, като продавате, независимо какво продавате, да имате документи за произход.
Когато мога работи на пожар да не се продавате, ама не се продавате. Ето, сега. Издавате ли касови бележки? Не. Госпожата няма документ за произход. На самите зеленчуци продава. Следва акт за констатирано нарушение. Тя няма право да продава, докато не представи документ. Възможно за мен е сега глоба. Ми да, за кой? Страхотно. Няма възражение. Колко е глобата? Ми 500 лева. Благодаря. 9.30 по TV7. Спокойно могат да гледат нашите зрители. Между другото, стана ясно, че цитрусовите плодове, това е темата за цитрусовите плодове. Тези, които се предлагат на пазара, са окей, няма никакви проблеми с тях. Не ги топят в разни разтвори, както писаха, не са отровни? Това е било в годините, сега вече няма такова. Питахме за всички тези неща. Благодаря ти за тази информация. 9.30 всяка сутрин по TV7 до нощите дни. Точно така. Сега рекламите, които са проверени с цял баркод при нас.